момента се намираме в кафе Лада, където пуснахме първото меню на Muscle Beach, здравословно меню за хранене. В момента разговаряме с управителя на заведението, Пепи, и виждаме, точно в момента я заварвам по време на обяд и виждаме, че тя си хапва мусака. Докато Коста, той се спазва правилния хранителен план и в момента хапва риба и салата, което наистина е едно много добро начало за неговата диета, понеже той преди време ми обеща, че започва да спазва хранителен план, за да се приведе във форма за предстоящото лято. Та нека да разберем сега защо управителят на заведението, в което предлагаме нашето меню Muscle Beach, хапва мусака. Бихте ли дали отговор защо точно в момента хапвате мусака и дали само в момента или по принцип си хапвате редовно мусака без да спазвате хранителния план, въпреки че обещахте, че ще го спазвате и отгоре на всичкото готвите за другите здравословно, а вие не се храните правилно. Така. Значи отговор какъв ми е. Мусаката е диетична, без мазнина. Мазнината идва само от каймата. А каймата откъде идва? Каймата идва от свинско филе. От чисто свинско филе? Чисто свинско филе. Значи в мусаката какво има? Мусаката има картофи, има въглехидрати и кайма. Картофи са въглехидрати. Значи всъщност грешката е моя, защото това се оказа една диетична мусака, в която няма мазнини и картофите са печени, има яйца, както виждам. Нали, това са яйца отгоре. Три белтъка и един жълтък. И каймата е изцяло от чисто свинско филе. Значи това е просто една диетична мусака, която трябва да присъства в нашето меню и ще я добавим. Бихте ли ми казали, кое е най-поръчваното ястие за момента от менюто на Muscle Beach? Омлет, 3 белтъка, един жълтък, броколи, пасирани, без мазнини, с лимонов сок. Да, благодаря ви много и ви пожелавам бон апетит! Просто лей, трой, псалги лей. Я оти лей да му кану една програма и браво лей.